Време е за анбоксинг на маратонките Nike Air Pegasus 2005. Едно от най-приятните неща в този модел е как се съчетава ретровизията с модерни технологии. Благодарение на Air модула, който минава по цялата подметка, когато ги обуеш, усещането е като да стъпваш върху възглавница. Това омекотяване буквално прави всяка крачка лека и приятна. Материалите също са внимателно подбрани. Комбинация от синтетика, екокожа и мрежести панели. Това не е само за визията, а за да има циркулация на въздух и да избегнеш онова неприятно чувство за запарване. А ретродизайнът? Точно той прави тази обувка толкова универсална. Изглежда добре и със спортен екип или с ежедневни дънки. Какво още чакаш? Открий ги сега на сайтът на Sport Respect.